24 май, привечер. Площад Месамбрия в стария Несебър е пълен с весели млади хора. Това са таз годишните абитуриенти. Млади, красиви, идеалисти, мечтатели, развеселени. Обединява ги емоцията от предстоящия бал и интереса към това, което им предстои. Какви чувства изпитвате, като гледате тези млади хора тук на площад Месамбрия в стария град? Спомняте ли си за младостта? О, точно това разговаряхме сега. За нашето време, да, когато ние бяхме абитуриенти. Това беше 53-та година. Да, тогава също. Младостта си е младост. Така е, да. Да, така е. Колкото и години да са на тази възраст, това е живота, радостта, бъдещето. Да. Има ли носталгия или по-скоро приятни емоции изживявате? И приятни. Приятни. Младостта е винаги. Но в което да е време, младостта си е младост. Да. Какво бихте искали да кажете на тези млади хора? Да не забравят, че са млади и пред тях е бъдещето. Да вярят в себе си. Здравейте, честит празник! Как се чувствате тази вечер? Ами добре. Развълнувано. Малко напрегнато. Защо напрегнато? Ами защото много неща има на главата ни. А те първо ще стават повече. Безгрижието вече свършва. Да, свършва. А към какво сте се насочили сега? Кандидат студентски изпити, университет или работа? Университет. Със сигурност ще продължим нагоре. А какво ще кандидатствате? Каква специалност? Избрали ли сте си вече? Ами вече сме се ориентирали към някаква специалност. То няма как. Времето просто... Каква ще е тя? Ами аз мисля да кандидатствам в туризма. Там. А вие? Журналистиката. Любими на поколения песни огласиха площад Месамбрия. Учителко любима на Росица Кирилова, един неразделен клас на фамилия Тоника, пак ще се срещнем след 10 години на сигнал, бяха само част от популярните музикални мелодии, които прозвучаха на площада. По-късно абитуриентите от набор 9-6 се отправиха към лъскавите си возила, с които потеглиха към ресторантите за балната си вечер.